Здравейте! Добре дошли в канала на Звездно Таро. Това е седмичната ни прогноза от 6 до 12 юли. Ще разгледаме позодии, ще разгледаме първо енергията за седмицата и после ще разгледаме сферите любов, работа и пари. Като в работа разберете това, което има да свършите като задължение или на работното място, или бизнес, кой ако има такъв. И така. Овен. Добре дошли, Овни! Вашата енергия за седмицата е Отшелника. Няма да ви бъде една от най-активните седмици, ще бъдете по-скоро, ще се самоизолирате или ще обичате уединението, ще искате да се уедините, за да осмислите някои важни, наболели въпроси, които ви вълнуват, било то от всякакъв характер. По-скоро ви виждам като неактивни, а наблюдатели. И така, това е за любовта, за работата, и за финансите. Добре, да започнем, че на работното място определено или в бизнеса, който развивате, ще бъде стабилно всичко. Нещата ще се развиват по план, ще продължавате да се развивате. Възможно и с енергията на Отшелника, в която ще влезете тази седмица, е просто да търсите нови бизнес стратегии, да търсите планове как да израснете. Въобще нещата стоят много позитивно и стабилно в работен план. За тези от вас, които нямат работа, нещата казват, че за сега тази седмица няма да се раздвижат много нещата, но ще бъде добре да приемете тази седмица като седмица за проучване. Ако сте си набелязали някои обекти или желание където да подадете документи, по-скоро работа на търсене, на събиране на информация и на обработване на тази информация. В любовта нещата стоят, задават се проблеми, които проблеми могат да бъдат преодоляни. Най-вероятно тези проблеми са стари наболяли проблеми, които са от миналото и по един или друг начин не са били разрешени. И може би с енергията на Отшелника вие през тази седмица ще се опитвате и ще се задавате въпроси защо така се е получило, как да се променят нещата, защо е непрекъснато това отиване и връщане за някой от вас, за други това е повторяемост на моделите през известно време и може би ще търсите тези отговори. Но картите казват, проблемите са преодолими. Както се казва, бели кахари, възможно е да се преодолеят, но просто трябва да направите някакви промени в отношенията си. Промени, които ще бъдат за добро, но може би вие по един или друг начин все още се дърпате от тази промяна. Или пък партньора ви не желая да приеме промяната. В финансов план нещата ще бъдат добре. За някой от вас е възможно приятел да върне някакъв заем. За други от вас е възможно да имате помощ от приятел в финансово отношение. За други е възможно да има прекалено много разходи, които ще бъдат свързани с събирания и социални преживявания. И така, да видим какъв е и съвета за вас, Овни. Дълголетие. Скорпион. Определено трябва да задълбаете в нещата, определено има неща, които трябва да изчистите. В правилната енергия сте си, трябва да обмислите нещата, да потърсите отговори, но първо да обработите нещата с вас самите. Успешна седмица, Овни! И така. Да продължим с Телците. Здравейте, Телци! Да видим каква ще бъде енергията ви за седмицата за седмицата от 6 до 12 юли.
конфликт и конкуренция, отстояване на позицията, отстояване на мнението, общо взето неразбирателства или конфликти отявлени с хора съмишленици, с хора, които са от вашето обкръжение, роднини, кръга, който ви заобикаля, хора, които са наедно с вас. И така да видим в любовта. В работата. И с финансите. Добре, в любовта определено има някакво разминаване с вашия партньор. Вие имате едни желания, явно той има други желания, или просто гледната ви точка за развитието на връзката ви или на семейните отношения водят до вземане на някакво важно решение, което определено е на различни мнения сте. Тази седмица може би ще дискутирате и ще имате разговори, както се казва, на високо равнище, за да можете да постигнете това, което искате. Надявам се да постигнете някакво съгласие. В работен план нещата са трудни. Възможно е да сте се завъртяли в някакво еднообразие, което вече ви идва малко в повече, по един или друг начин ви кара да се чувствате неудовлетворени, да искате да постигнете нещо повече, но някак си не можете да намерите още правилния път. За други от вас може да означава, че ще имате трудности в отношенията или неразбирателство с хора, които смятате за приятели или съмишленици на работното място. В финансов план нещата също не са от най-блестящите. Има някакво разточителство в харчовете, така да кажем, за неща, които са свързани или с любимия, или с някой любим човек, или за нещо, което вие сте желали от доста дълго време да постигнете. По един или друг начин ще се опитате да го постигнете, или пък ако го постигнете, това ще доведе до бюджета ви ще се разконцентрира, няма да е точен, така че това е двете положения. Или ще постигнете това, което искате, да се закупите или да желаете в финансов план, но това ще доведе до разваляне на бюджета, т.е. за това, което сте си определили и ще има някакво леко затягане на колана, или пък ще търсите начин да постигнете нещо за някой любим човек или някой, който ви е близък, който обичате, да искате да направите някакъв жест за него, но който е непосилен за вас. И да видим съвета. Не ви от най-силните седмици, телци, така че по-спокойно го давайте, дори да има неразбирателства в мненията между вас и другите, просто нека си бъде само едно неразбирателство и да се опитате чрез диалог да постигнете нещата, а не да се стига до по-такива крайни неща. Людиви чушки, ето точно, тази седмица ще бъде малко пиперлива. Ще имате нужда от повече стимулация, т.е. ако се намирате в период, в който нещата не ви се движат, както се вижда тук на работното място и така нататък, нещата не ви се движат, ще имате нужда от стимул, т.е. някой ще ви по някакъв начин, който е неприятен за вас, ще ви даде стимул да започнат да се развиват нещата. Или пък ако просто седмицата и събитията, които ще бъдат като една лютива чушка, което няма да бъде от най-приятните седмици. Успешна седмица, телци, надявам се всичко да бъде добре. И така. Да видим следващите, близнаците. Каква ще бъде вашата енергия, мили ми близнаци? Разбъркваме картите. И така, енергията за всички от зодия близнаци. Асцендент или луна? Може някой да гледа за асцендент или луна. Близнаци. Завръщане. Някои от вас ще се завръщат от някъде. Или пък ще има хора, които ще се завръщат при тях през тази седмица.
Така че всичко, което е свързано с завръщането, поглед, който гледате към минали неща, по някакъв начин ще ви застига тази енергия през тази седмица. И така да видим любов, работа, финанси, добре. В любовта и нещата изглеждат стабилни, както емоционално, така и в финансов план. Но за някой от вас може да означава, че нещата просто ще бъдат стабилни, но човекът до вас е просто малко по-така авторитарен и малко по не точно деспотичен, но просто това, което каже, иска да се случва по неговия начин. И през тази седмица ще има такива неща, които по един или друг начин ще се налага неговата воля, което вие си го знаете, което всъщност решенията, които той ще взема, по един или друг начин ще водят до стабилност, до заздравяване на, може би става въпрос за семейна покупка, но ще бъде заздравяване на отношенията или пък е нещо, с което ви е познато. От друга страна е възможно да имате някакъв възрастен роднина или приятел да ви дойде на гости през тази седмица. Има го това завръщане. Т.е. да имате гости в семейството. На работното място повтарящи се конфликти. Не знам защо телците и близнаците някакси леко им се препокрива енергията, но истината е, че освен, че възможно е да има конфликти с колеги на работното място, възможно е и да сте прекалено самокритични. Или да се чувствате като жертва по някой път, т.е. че ви натоварват прекалено много работа и вие сте този, който трябва да износи цялата работа на гърба си, защото по една или друга причина емоционално се чувствате задължени на работното място, или прекалено много сте взискателни, перфекционисти и това по някакъв начин ви кара да бъдете прекалено самокритични. Това ви води до един кръг на едно и също, така че хубаво ще бъде да се завърнете към вашите корени или пък към корена на проблема, откъде се е появило това нещо и по някакъв начин да се опитате да го изчистите. В финансов план нещата ще има някакво изтичане на средства. Възможно е да закупите нещо, възможно е да дадете пари на заем, възможно е нещо по някакъв начин проблем, който не сте очаквали. Примерно хладилникът ви преди време е бил леко не е работил добре, но се е оправил. В един момент се връща проблема и той наистина вече се развали и ще трябва да си купите нов хладилник. Още взето в такъв смисъл. Неочаквани разходи. И така, съвета към вас. Пълнота. През тази седмица е хубаво да се чувствате пълноценни, защото вие сте такива. Ще имате стабилността в къщи, независимо с нейните малки такива отклонения. Но също така и с работата, с вашата самокритичност, с финансите, дори ако трябва да имате малко повече разходи, но вие ще се чувствате пълноценни. Придобивките, които ще имате, ще ви карат да се чувствате пълноценни, така че тази седмица, успешна седмица, мили близнаци! Раци, здравейте! Да видим каква ще бъде вашата енергия за седмицата от 6 до 12 юли. Луната, вашата енергия, вие ще сте си във вашата енергия. Ще се чувствате добре. Дори да изглежда странно за другите,
вие ще се чувствате добре с вас самите. Ще бъдете самите себе си, независимо дали ще бъдете разбрани или недоразбрани от другите. И така, да видим. Любов. Работа. Финанси. Добре. Общо взето се очертава много добра седмица. В финансов план ще бъдете много стабилни. Ще намирате разрешения на въпроси, които са свързани с близки хора или неща, които искате да се случват, които ще ви правят щастливи. И ще намирате разрешения, т.е. ще се намирате как да се разрешат тези проблеми, как да се осъществят, ще намирате точните хора или пък финансовите ресурси. Възможно е дори да правите разходи, но тези разходи ще ви карат да се чувствате добре. Дори и за другите по някакъв начин да не бъдат разбрани точно тези ваши действия, вие ще се разбирате и вие ще сте, както казах, повтарям се, ще се чувствате добре. На работното място ще се появи възможност, която възможно е да е свързана с шеф или по някакъв начин, който да ви предложи или вие по-скоро да се появи възможност, която не е точно още ясна и точна, но тя ще ви даде надежда да кандидатствате и да се издигнете или по някакъв начин да израснете в йерархията или пък дори за ново работно място да кандидатствате. Но нещо, което ще ви кара да се чувствате удовлетворени и щастливи. Истината е, че все още не е много ясно, нещата са малко в проект или има доста неща за доизясняване, но това ще бъде едно желание, което ще искате да го постигнете. Възможно е за целта да ви помогне мъж, дали вашият партньор ще ви подкрепи, дали ще бъде шеф, който по някакъв начин ще трябва да направи конкурса или избора, но е нещо, което е проект все още, не е много ясно, но ще ви направи щастливи, ще искате да го постигнете, ще започнете да работите в тази сфера. В любовта нещата ще бъдат такива каквито са, ще има някакви събития, които ще се случат прекалено бързо и по един или друг начин ще застрашат вашата семейна идилия, но възможно е вашия партньор да отсъства доста дълго време, да е в командировка или да е извън къщата, т.е. да се наложи да бъде по работа. Също така е възможно бързо случващи се събития, които няма да бъдат много приятни, но по някакъв начин ще се опитате да запазите целостта и сигурността в къщи. Да видим. Да, също така означава, че някакъв приятен жест, който трябва да получите или искате да получите за вас в къщи от партньора ви, ще бъде канцелиран. Тоест среща, която няма да се осъществи, няма да дойде, както казах, може да е в командировка, нещо, което сте били замислили като приятна изненада и няма да се осъществи тази седмица, може би ще се осъществи в друг момент, защото просто има, както се вижда и вие сте в енергията на Луната, има някаква информация, която още трябва да се доизчисти. Вие със сигурност знаете какво е това, защото казах, това е вашата енергия Луната, но за другите ще бъде леко непонятно. И така, съвета. Яснота. Жива да ни бях. Имаме Луна, която по принцип е Луната, светлината, дава неясноти, заблудена информация, не виждате нещата такива каквито са и като съвет ви излиза яснота. Тоест, изчистване на нещата, изчистване на положението, изчистване на информацията, т.е. да търсите точната информация. И също така знака на Дева, който говори за организираност, за точност, за подреденост. Тоест, ако вие се движите дори в
в цялото това нещо, което казах, вие се движите в посока на яснота, да си продължавате с рутината, да се движите, да се изкачвате стъпало по стъпало, нещата ще се получат и яснотата ще дойде. Успешна седмица, мили раци! И така, да видим. Лъвове! Здравейте, лъвове! Да видим вашата енергия. Ето тази излиза. Лъвове! Много емоционални ще бъдете или по-скоро ще си потискате емоциите. Тоест едно от двете. Или там, където се чувствате, сте прекалено добре и няма да имате желание от подаръците, възможностите, които ви се предоставят през тази седмица, т.е. няма да искате да мърдате от мястото, което сте, или ще искате да поемете да се справите с вашите емоции, по някакъв начин да ги изразите, да видим в любовта. Добре, тази излезе. Добре, започваме оттам. Финанси. Много разходи, много нещо. Той месец е за отпуски и седмици. Явно ще харчите много за неща, които обичате, за хора, които обичате. Или пък по-скоро също така е възможно да има тежест от това да не можете да изпълните желанието на ваши близки, любими хора. Въпросът е по-скоро емоционален. Ще трябва да се справите с вашите емоции и след това с финансите. В работен план нещата се задвижват. Нещата вървят много добре. Може би това ще бъде най-силната ви сфера. Нещата се движат към стабилност. Ако сте имали проблеми, тези проблеми се разрешават. Ако сте имали нестабилност, получавате постоянни договори. Ако търсите работа, нещата от една възможност ще прераснат в нещо много по-голямо. Т.е. може да получите временен договор, който с времето да стане и за постоянен. И всичкото това, като го казвам, е свързано с вашата енергия. Така че много е важно как ще реагирате тази седмица. Дали ще искате да продължите напред, извършвайки някакви действия, или ще се стоите на мястото и ще подминавате възможностите, които ще ви се предоставят през тази седмица. По един или друг начин, във формата на жестове, на ситуации, които ще се появят. Дали ще бъдете малко на инат или ще бъдете малко по-отворени. В отношенията с любовта, партньора, нещата се изчистват. Ще има разговори, ще има информация, която общо взето ще си кажете неща, които сте крили, които не сте изказвали, и тези неща ще бъдат много добри и ползотворни разговори за вас. И така, съвета. Успех! И тук също имаме ключ. Това ще бъде седмицата, в която всичко, каквото вършите, ще ви се получава. Дали ще е работа, която вършите, дали е вашата работа, от която получавате заплата, дали ще бъде бизнес, който развивате. Нещата ще се движат в много добра посока. Ще се появят възможности, както се вижда и тук, които е хубаво да ги грабнете. Вече въпросът е дали ще успеете емоционално да преработите и да надскочите себе си, за да постигнете успеха. Но седмицата в работен план е най-добра. И така, успешна седмица, мили лъвове! И да видим девите. Каква е енергията за девите? Каква енергия очаква девите за седмицата от 6 до 12 юли?
Очакват ви промени през тази седмица, промени, които не винаги ще бъдат това, което желаете, промени, които може би ще доведат до доста загуби. Възможно е да бъдете наранени, възможно е да бъдете обидени, но в крайна сметка това е много важно да разберете през тази седмица какво губите и какво ви остава като потенциал. И да видим любовта. Добре, Деви. Не разбирам защо сте притеснени и защо влизате в енергията на притеснение, когато в финансов план нещата се движат доста добре. Дори и да имате финансови проблеми, имате подкрепата на по-възрастни хора, които стоят зад гърба ви и искат да ви помогнат. Също така означава, че има постъпления, които са на базата на някакви неща, които сте извършили. Дали ще ви върнат стар кредит, дали ще ви платят нещо, което са ви обещали като дивиденд от преди. Нещо, което е било от миналото и сте смятали, че е загубено, по един или друг начин ще ви се върне като финанси през тази седмица. От друга страна, в работен план нещата се движат в доста интересна посока. Какво означава това? Това означава, че задава се някакъв нов етап от вашия живот, който искате да започнете да развивате нещо ново. Дали ще бъде бизнес или пък да потърсите нова работа. Но въпросът е, че някакси хем искате, но хем не сте готови. Или по някакъв начин емоционално все още сте свързани с старото си работно место или с работното място, което сте и не желаете да се метнете, така да се каже, да развивате собствен бизнес. Но идеята има. Възможно е и за някои да означава, че планове, които сте искали да пуснете през тази седмица, няма да можете да успеете да ги пуснете в действие и това по някакъв начин ще ви накара да се чувствате разочаровани. За който каквато ситуация е, всъщност означава, че тези планове леко ще се забавят, защото има някакъв друг емоционален проблем, който трябва да се преработи, било то ваш, било то на разочарование, било то с други хора, било то да се разберете с някой, който е мъж, нали, от друг пол, или вие да се разберете с някои, които са ви колеги или шефове или така нататък, но това забавене ще бъде за добре. Една секунда само. Забавянето ще бъде краткотрайно, т.е. в работен план, за това говорих, значи това разочарование ще бъде свързано с проблеми, които смятате, че са края на света, но всъщност това ще доведат или до ново начало, или новия проект, който искате да пуснете в действие, всъщност ще се забави, преодолявайки тези проблеми за по-нататък. Така че нищо не е окончателно. И в любовта големи промени. Промени, които една малка промяна ще доведе до една много по-голяма промяна. Също така означава, че ще бъдете в добър синхрон с вашия партньор. Както виждате, тук има две птици и тук има две птици. Това е сигурен фактор, че ще продължавате да имате много добра комуникация с вашия партньор. Ще имате много добри отношения, но има някаква промяна, която е свързана с вас самите, която е малка. Може би искате да се преместите в друг град, в друго жилище. Има някаква промяна, която искате да направите вие заедно и съвместно, и която промяна от малка ще се окаже много по-голяма. Само една секунда.
Тази промяна може би все още вие не я знаете, но тя ще дойде. И така, съвета към вас, мили деви. Съгласие. Интересно. Съгласете се да ви помогнат. Явно през тази седмица с всички тези промени в любовта, с несбъдването на проектите, които имате в работен план, с помощта, която може би някой иска да ви окаже или да ви помогне. И с това, че вашата енергия определено е на енергия на притеснение, разочарование, по-скоро съвета към вас е съгласете се и се оставете да ви помогнат. Това е, мили деви. Успешна седмица! И така, продължаваме с везните. Везни. Да видим каква е вашата енергия за седмицата. Щастие. Семейно щастие, пълноценност. Много хубава карта. Емоции на макс. Приятни изживявания. Общо взето ще бъдете в една много добра енергия. Независимо в какъв период се намирате в момента, следващата седмица ще бъде една хубава, успешна седмица. Ще се чувствате пълноценни и спокойни. Това е най-важното. Любов. В любовта, независимо какви са били отношенията ви, нещата вървят към стабилност. Нещата вървят към... Ако сте имали прекалено много неприятни изживявания, в крайна сметка нещата вървят към задвижване на нещо по-стабилно. Ако възможно е някой от вас да се решат да заживеят заедно, възможно е някой от вас да подобрят отношенията си и да станат по-сериозни, а за тези от вас, които не са намерили партньор в живота си, през тази седмица е възможно да срещнат човек, с когото е напълно възможно да направят една дългогодишна и пълноценна връзка. В работен план нещата не са от най-щастливите и приятните. Ще има да свършвате някакви задължения, които първо от едно, после ще се окажат две, а може би и три. Това определено ще ви тежи, но вие ще приемате нещата с лекота и ще ги вършите. Знаете къде сте се метнали, знаете за какво се борите, общо взето, така че нещата е свързано с задължения на работното място, които ще трябва да продължавате да изпълнявате и те да се умножават, но това вас няма да ви притеснява. Атмосферата с колегите поне ще бъде приятна. С финансите нещата също не са от най-благоприятните. Имате някакви разходи, които са от тези дребни разходи, които вие не забелязвате и които харчите за някакви такива неща, като примерно, както се казва, дребни разходи, които в края на месеца се получава един голям разход. В смисъл, хубаво е да вземете да прегледате бюджета си и примерно тези дневни неща, като купуване на разни такива дребни работи, които вие може би дори не забелязвате, тук 1 евро, там 2 евро, но тези неща просто да започнете да ги ограничавате. Също така е възможно и около вас да има хора, които по един или друг начин емоционално измъкват от вас финанси, които вие не забелязвате. С една дума, тази седмица е хубаво да погледнете и да преразгледате как и на къде вървят финансите ви. И така, съвет. Щастие. Късмет по-скоро. Да, хубава седмица ви се очертава. Както казах, вие ще бъдете щастливи и доволни и много късметлийска. Освен, че ще бъдете емоционално удовлетворени и ситуациите, дори и да изглеждат трудни, както в финансов план, така и в работен план, общо взето нещата ще се движат доста добре. Благодаря ви.
Успешна седмица, Везни! И така да видим Скорпиони. Каква е енергията за вас? Енергията за Скорпионите за седмицата от 6 до 12 юли. Дървото на живота. Ще създавате живот, ще създавате семейство, ще пускате корени, ще искате да се спрете и да израснете на едно место, да се срещате с роднини, с приятели, с родственици. Общо взето, енергията ви е такава. И така да видим. Любов. В любовта се чувствате малко самотни. Финанси. Както казах, в любовта се чувствате малко самотни. Чувствате се обвързани. Възможно е да прекарвате повече време с родственици или с близки на вас приятели, т.е. тук както се вижда, с разклоненията, общността, която сте си създали, но ще искате да промените това ваше отношение, т.е. ще искате да по някакъв начин да излезете от това еднообразие, да промените нещата и да има повече и такива събирания. Но събирания, както казах, фамилни, родствени, с близки на вас хора. Ако не сте семейни, е хубаво, ако търсите партньор в живота си, хубаво е наистина да промените местонахождението си или пък да направите някакво пътуване, дори и кратко, да излезете от зоната си на комфорт и от това, което сте се затворили, както се казва, в тази кула и в това еднообразие. В работен план нещата ще бъдат доста благоприятни за вас. Ако очаквате някаква новина или нещо да се раздвижи, нещата ще бъдат благоприятни за вас. Тоест, получаване на новини, на известия, на повишаване, на документи, които искате да получите и които очаквате от дълго време. Общо взето, нещата в работен план се движат доста добре. В финансов план ще получите помощ от семейство, от някакво семейство или за семейството някаква възможност. Също така за другия е възможно да се отвори възможно да се отвори възможност. Два пъти, но това, което искам да кажа, за някой от вас е възможно да инвестирате в покупката на нещо, което трябва да сключите договор, което ще бъде успешно за вашите финанси и също така нещата в финансов план вървят добре. Възможно е леки постъпления, които ще ви накарат да се чувствате добре. Хубава седмица. И дори и това в любовта, което е малко неприятно, но хубавото е, че вие вече излизате от този период и искате да се променяте. Възстановяване. Много хубава карта и свързане с нови начинания. Трябва да бъдете малко по-импулсивни. Трябва да бъдете да има повече живец във вас. И наистина, както казах, дори да сте преминавали през период, който не е бил толкова благоприятен за вас, в момента нещата започват да се поуправят, започват да има едно възстановяване. Ако някой е загубил нещо, просто започва да го израства, да го надмокват, да се опитват да се отваря за живота. Общо взето да се възраждате като една птица Феникс. Супер седмица! Успешна седмица, мили скорпиони! И така. Стрелците.
Здравейте, стрелци! Да видим каква ще бъде енергията за вас за седмицата от 6 до 12 юли. 12 юли. Седмицата от 6 до 12 юли. Ще търсите баланса, защото ще бъдете прекалено натоварени. Ще трябва да се справяте с много задачи и ще се опитвате да намерите баланса. Някои от вас ще трябва да балансират между двама членове на семейството. Да се опитат също така да нагласят бюджета, за да може да, както се казва, да им излезнат сметките. Но сега ще видим и нещо по-подробно. В любовта, независимо каква ви е ситуацията, в скоро време в любовта, вие ако сте жена или ако вие сте мъж и партньора, нали, вашият партньор ще направи някакъв жест. Я да видим какъв жест ще направи. Определено ще се отвори и ще искат да... Тоест има две възможности. Или това, което ще направи, определено ще ви тежи и няма да е нещо, от което да бъдете щастливи, и затова сте и в енергията на баланса, т.е. ще се опитате да го асимилирате и да го балансирате, или ще бъде човека до вас ще се разкрие, ще се опита да се отвори, да изрази това, което му е тежало доста дълго време и по някакъв начин да промени т.е. да промени посоката, в която се движите като партньори. Съвсем не казвам с това, че има някаква раздяла. Ако вашата връзка е на такъв етап, да, възможно е да се стигне, но тук говоря за проблеми, които по някакъв начин някой, който вече не иска да му тежи и да мълчи, ще предприеме действия, за да може да ви ги комуникира, да ги изрази, за да може да намерите баланса и да има някакво равновесие. Ако някой дава повече, другия да има баланс. И така, на работното място трябва да бъдете малко по-хитри. Явно нещата там има някаква ситуация, която изисква от вас да бъдете малко по-емоционално интелигентни. Да не се вързвате толкова много, да не сте толкова наивни, просто да бъдете малко по-хитри. Вие да бъдете малко по-емоционално интелигентни. Това е най-точното. И с финансите. С финансите нещата са доста добре. Развивате се добре, стабилни. Ако са ви стабилни, са стабилни. Ако не са стабилни, нещата започва, има надежда да се оправят. Дори и в момента да не виждате никаква надежда, нещата ще се оправят. Възможно е и да не е точно тази седмица, защото енергията е бавна, но възможно е тази седмица да видите знаците на това, че нещо ще се промени. Има светлина в тунела. И така да видим вашата съвет, обърках картите. Да видим съвета към вас, мили ми стрелци, за тази седмица. И на вас чувствите стимул. Тази седмица определено ще имате нужда от стимул или някой ще ви даде стимула да може да балансирате и да се справите с всички тези отговорности и задачи, които имате за тази седмица, или вие самите по някакъв начин ще изкажете всичко, което ви е тежало, т.е. езика ви ще бъде по-пиперлив, за да може да намерите този баланс, който вие искате вътрешно. И това е, стрелци, успешна седмица. И така да видим Козирог. Здравейте, мили козирози! Да видим каква ще бъде седмицата за вас и каква ще бъде вашата енергия. Козирог, седмицата от 6 до 12 юли. Козирози, много работа, много неща ще се случват набързо. Ще трябва да се справяте, ще тичате. Надявам се да не е като мухи без глави, а просто наистина да знаете каква е точно целта. Но много действия, много бързо случващи се събития. Много ще трябва да се справяте с неща в момента. Тоест, случва се неочаквано и трябва да вземете решение. Такава ще ви е енергията. Бърза. И така, да видим. Любов.
работа. Финанси. Добре, започваме от там. Финансите изглеждат добре, но, както казах, с енергията, която влизате, явно ще има някакви неочаквани разходи, по-скоро свързани с институции, я глоба, я някакви данъци, които трябва да са забравени и трябва да се плащат и ще бъде от днеска за утре. Общо взето това са си неща, които вие ги знаете, така че неприятно е, но трябва да се направи. В работен план. Извинете. В работен план нещата също се случват изненадващо и бързо, защото ще получавате комуникации в последния момент. Няма да ви информират, а просто ще получавате информация, която или някой е забравил да ви каже, или някакъв документ е забравен някъде, или просто в последния момент ви информират, че трябва да направите или какво си. Така че задачите ще бъдат, наистина ще трябва да бъдете много бързи и концентрирани тази седмица. В любовта трудности някакви, с които трябва да се справите, или просто сте на разстояние с партньора, но нещата общо взето тази седмица няма да ви е до любов, дори и да има трудности, те са си там, просто в момента няма да ви се занимава много с това. Просто дори да нямате, просто им ще има някакви неочаквани събития, които ще се случват и които ще ви поставят в ситуация пред свършен факт, но най-интересното е, че вие тези проблеми няма да ги гледате, няма да ви интересуват. Просто тази седмица ще имате други задачи в главата и така да се каже, дори да има проблеми в любовта, в момента няма да ви занимават чак толкова дълбоко. Просто ще има по-скоро план за оцеляване, отколкото за това. За тези от вас, които търсят партньори, в момента искам да кажа, че не намирате партньор, защото прекалено много сте се затворили. Или прекалено много недостъпни по някакъв начин се проявявате за претендентите, така да се каже. Тоест не оставяте и вратичка на това някой да се пробва. Вие този проблем не го виждате във вас самите, но той стои там за тези, които не са обвързани. И само за някой от вас, тъй като това излезе, само за някой, няма да е за всички, искам да кажа, че с вашият партньор вие сте на разстояние или просто наистина има проблеми, които стоят между вас, които вие не гледате или замитате под килима, но по някакъв начин ще се появи нещо като комуникация или някакво известие, или просто известието, което ще дойде, или информацията, която ще получите, независимо дали е странична от вас двамата, ще ви накара по някакъв начин да се гледате в тези неща или да ви свързват. По някакъв начин тази комуникация ще започне да разтопява планините, които стоят тук като преграда, или пък тази комуникация ще говори за някакви трудности, с които да ви накара да се комуникирате, ако не си комуникирате. Това е само за определени хора, не за всички. И така, да видим. И съвета за вас, мили кози-рози. Комуникация. Комуникация и риби. Значи, през цялото време говоря за комуникация. Но всъщност съвета към вас е, че наистина някои от вас не обръщат внимание, че не са достатъчно комуникативни. Или комуникацията им е просто като някаква защитна преграда. Или пък несъзнателно те правят така, че поставят преграда и не оставят на другия възможност дори да се пробва или да иска да се пробва или да направи каквото и да е, да иска да се заяви или да направи.
Това, че е в Риби, означава, че трябва да бъдете малко по-емпатични, да оставяте възможност и както се вижда тук от това грахово зърно, просто да давате нишани. Тоест, пускате едно зрънце, второ зрънце, т.е. да се получават нещата. Не изведнъж да се отворите и ето тук сега аз се промених или така нататък. Не, просто да давате леки знаци. Това повече може би отговаря за необвързаните, но дори и за обвързаните, ако имате проблеми, т.е. наистина трябва да започнете лека по лека да се отпускате, да не бъдете чак толкова строги и концентрирани в работата и в това, което трябва да свършвате, лека по лека да му отпускате края. Супер! Успешна седмица, мили ми кози рози! Дано да подейства с вашия перфекционизъм. И така, Водолей. Да видим вашата енергия. Ой. Ето тази ми хареса. О, Водолей. Кой ви е наранил? Защо страдате? Любов, работа, финанси. Добре, на фона на всичкото, не знам защо, но финансите ще ви бъдат най-силната страна, дори и вие да си мислите, че това не е така. Възможно е да се чувствате, че ще ви липсват финанси през тази седмица или пък ще имате много плащания и ще имате чувството, че няма да може да се справите. Но нещата по картите говорят друго. Ще успеете да се справите и дори ако трябва да получите помощ от приятел, ще получите, но нещата ще ви излезнат перфектно. В любовта, приключване на скандалите, енергията, в която сте на отчаяние, на липса на емоция, на това, че не се чувствате достатъчно оценени и така нататък. Възможно е за някои от вас да имат скандали или някаква рутина, която да ги е налегнала. Тази рутина излиза, свършва. Я да видим, много ми е интересно. Тази рутина приключва. Няма да приключи изведнъж и напълно, но нещата започват лека по лека да излизат от размерите, в които е. Няма да е всичко перфектно, няма да се чувствате щастливи и доволни от живота, но нещата започват лека по лека да отиват в една друга фаза. В фаза, в която възможно е да има светлина в тунела, възможно е нещата да се поуправят. Но също така е хубаво и вие да си зададете въпроса дали имате нужда от помощ и дали искате да я приемете тази помощ. Защото да, не сте в най-завидно положение, но има много неща, които трябва да се отработят, но картите казват, че има кой да ви помогне, има някой, на когото да се опрете, има как нещата да се оправят, но вие по някакъв начин не искате. В работен план внимавайте, нещата не са от най-приятните, т.е. има някой колега или някой, който е до вас, на който вие сте му влезнали на мушката, така да се каже. Т.е. възможно е да има някакво предателство, някакво неочаквана опасност, така да се каже, или подхлъзване от страна на някой колега, шеф или някой, с когото работите. За тези от вас, които си търсят работа, за сега в момента няма как да стане. Пътят е прекалено дълъг. Явно доста дълъг път трябва да извървите, но също така говорят и за това, че е хубаво вместо да се самосъжалявате, възможно е да трябва да се преквалифицирате, да започнете да учите нещо или поне в някакъв, дори във вашата си сфера да е, по някакъв начин да не изоставяте израстването и обновяването, така да се каже, апдейт.
Какво друго? Това е общо взето. На работата внимавайте. За тези от вас, които работят, задава се, попаднали сте на мушката на някой ви е дигнал мерника или пък не е от така да се каже, приятните седмици. Ще има някой, който ще ви дразни. Ще има някой, който ще иска, да видим. Да, нещата ще се оправят. Но ще оставят това неприятно чувство или някой ще ви омаловажи, както се вижда тук от карта. Ще иска да ви покаже, че вие не сте достатъчно професионалист. И така, съвет. И при вас комуникация. Комуникация. Просто заложете на добрата комуникация. Заложете на комуникация не от модо жертва, аз съм недостатъчна, непълноценна, а комуникация от това всички сме равни, всичко е едно и в крайна сметка, лека по лека, не се отваряйте и не се разкривайте напълно пред другите хора, а просто подавайте информацията малко по малко. Тоест, една дума тази седмица задържайте повече информация за вас, повече парички за вас, повече емоции за вас и отпущайте малко по малко, за да не се получи това, че давате много, а получавате по-малко. Успешна седмица, мили ми водолеи! И така, риби! Стигнахме и до вас. Да видим какво очаква рибите през тази седмица. Енергията за риби. Промяна. Задава се промяна, риби. Промяна. Да видим каква ще бъде промяна. Ако сте чакали нещо от много дълго време, вече нещата настъпват, т.е. идват известия, нещата се променят. Ако сте вложили средства, време, енергия, чувства някъде, нещата започват да дават своя резултат, да израстват и хубава енергия. Също така финансови постъпления и да видим любов. Работа. Финанси. Добре. Най-хубавото е, че в работен план нещата се движат добре. Възможно е да получите някакво известие ако очаквате някакво известие, ще получите информация и тя ще бъде положителна за вас. Също така е възможно, ако трябва да ходите по институции или да представите проекти пред много хора, или по един или друг начин работата да ви е свързана с хора, в които трябва да се събирате, комуникирате и така нататък, да има някакви приятни изживявания, положителни резултати. Общо взето нещата се движат доста добре и както се вижда от едната и от другата карта. В любовта нещата са стабилни, започвате дори да са били неприятни, да сте преминавали пред неприятни моменти, нещата се задават като лъч надежда, че ще се оправят, ще се стабилизират, ще има някакви... ще се получи това, което вие желаете. За тези от вас, които търсят партньор, ми казват просто излезте от вкъщи. Не бъдете чак толкова в зоната си на комфорта, просто излезте, следвайте мечтите си, желанията си и дори някой да ви покани, не мислете какво, кой, как ще каже, всъщност оставете се на късмета, на живота, на колелото, да се търкуни, да се види какво ще се случи. Финансов план, нещата не са от може би това ще бъде слабото ви перо тази седмица. Нещата не се движат много по план. От една страна
има прекалено много неясни клаузи или пък неясноти от това как си харчите парите или някой как ви харчи парите. Смятате, че има нещо, което изяжда вашите спестявания или нещо, което причинява щети. Но най-интересното от цялата работа е, че дори и да е така, всъщност говорим за, както се казва, когато инвестираш някъде, първо даваш, но после получаваш дивиденд. Да, в случая е хубаво да има нещо, което не ви е ясно. Т.е. има някакъв разход, който ще извършите или някой от близките ви помага да извършите някакъв разход, който на вас не ви е прекалено много ясно защо трябва да се извърши, но това води до стабилност. Тоест, има някакъв момент с финансите, който трябва да го преразгледате. Ако не ви е ясно, потърсете хора, имайте по-ясни и точни сметки с вашето финансово отношение. И така, съвета към вас. Ето, пълноценност. Тоест, пълноценност, но също така и обогатяване. Да, всъщност вие наистина сте... Дори и това с финансите, дори и това, с което казах, т.е. с колелото на съдбата. Т.е. има един момент, в който има някакво страхотно падане, но после нещата се задвижват. Както се вижда тук и от тази карта. Нещо ще инвестирате. Не знам как да го обясня точно. Но дали е в емоционален план, ще се чувствате пълноценни. В работен план ще се чувствате пълноценни. В финансов план, дори и нещата да ви изглеждат крайно трагични, нещата ще бъдат стабилни и пълноценни. Ще успеете да се справите. И така, успешна седмица! Успех на всички! Чао!